Тя е една от адреналинките, които винаги ще помним, но е била и мой колега телевизионен водещ. Има ли път обратно? Какво прави в момента? Ще ни каже Жана Брейчева. Жанче! Не си ми го отново в студио. Не си, добре дошла. Много се радвам, че си тук. Аз също се радвам. Харесва ли ти студиото? Да, харесва ми. Колко ни е цветно и голямо. И през телевизора и на живо. А, така. А през телевизора, кога ще те виждаме теб през телевизора? Ами, надявам се съвсем скоро, защото аз вече съм готова да се завърна отново. Точно това казах. Има ли път телевизора, назад? Както казва да. Моят син. И да правят това, което най-добре мога. Липсва ли ти вече това, че ти не мога да кажа дори, че не работиш, защото ти правиш много неща и ние сме говорили за тях и докато да, гледаш децата. Но, телевизията като част от живота ми ми липсваше до сега и затова вече съм готова да се завърна. Имам идеи в главата си, които желая да реализирам. Трябва да намеря точните хора и те да ме намерят мен, за да, Айде, чакаме, за да се появят на бял свят проектите, които съм замислила. И да, вече съм готова, съм и вече по-отрасна, стана на година и половина. Мога да се доверя както в ръцете на прекрасната му баба, която тук се грижи за него, така и на човек, който може да й помага и на нея, и на мен. Ще видим как ще ги наредя нещата. Важното е всички да са щастливи. Точно така. Да. Взехте ли си някаква почивка зимата? Ходихте ли? То зимата. Ние сме още зимата. Дем, аз си съм настроена вече на пролетна вълна по празниците. Хубаво е, да. Хубаво е наистина пролетта вече да дойде в домовете ни. Но зимата, аз понеже съм малко, как да кажа, тревожна майка, както ме нарича съпругът ми, която държи всичко да е изпипано от игла до конец. Като тръгвам на някъде, тръгвам с пълна кола, с багаж дори за два дни. Това е малко натоварващо емоционално, както за мъжа ми, така и за мен. Но затова ходим тук на Витоша, всяка събота и неделя, на Черни връх качваме децата, с шини се спускат с баща си, дори почти до Драгалевци сега, като има сняг. А е хубаво да се начи с въздух, особено в този сезон с вируси. Ти си човек, който и държи на такива неща и за храненето, колко сме си говорили абсолютно. С теб. Ами, то всъщност да играш, здравето начин. Какво зависи от добрата храна и от липсата на ходене в моловете по време на грипни епидемии. Да, а това ако как въобще да избягваме ходенето, да. Но... Ами, Самуил, не знам, откакто се родил, май веднъж е стъпвал в мол до сега. Да. И гледам да го ограничавам, наистина, защото там и въздух е мръсен, а пък имаме една Витоша прекрасна, на която трябва да ходим по-често. Точно така, Жанче. Да. С теб сме си говорили за много неща, защото много пъти си била наш гост и много те обичаме, екипа ни, но сега ти предлагам малко разказ по картинки. Кажи камъчето. Не. Да, камъчето е много хубаво и са няколко камъчета, по които ти ще разказваш. Супер. Предмети скрити в студиото. Обичаме игрите. Знаеш, с гостите играем постоянно нещо. Така че ти решавай откъде да тръгнем. Откъде? Ставаме и казвай на където и да тръгнеш, все нещо ще намерим. Нещо ще стигнем, да. Още тук е топло, само да ти кажа. Около диванчето. То те предизвиква тази чана да погледнеш вътре, наистина, защото тя стои такава отворена. Обаче искам да го скрия някъде, където да не е много затворено. Самия ангел ме повика. Така ли? Да. Това е моето творение. Доколкото знам, едно от първите ти неща. Едно от първите, да. Това съм го сътворила за дъщерята на моя много близка приятелка, на която всъщност съм и кума. По стечение на обстоятелствата така се случи. И за един нейн рожден ден сътворих това малко ангелче, което да й помага в живота, във всяка една ситуация. Това е малка, тя на 9 години. Да. Въпреки всичко, тя им каза, че иска такова нещо, да, и аз... Ми, защото е дете, защото е красиво, без да разбираш посланието с тези камъчета, прозрачни, цветни. Радвам се, че ти харесва и на мен. Значи аз, въпреки, че правя всичко с цел да се хареса както на мен, така и на човека, за когато го правя, понякога съм доста самокритична и има мозайки, които не харесвам чак толкова много, имат мои фаворити. Това е всеки един повед. Да, да, да. Има подобни... Но ние сме си говорили с теб за силата на кристалите, на камъните, определените, и ти ги подбираш по определен начин, не само за да е красиво. Да, разбира се, аз нея я познавам много добре. Тя все пак е и дете и има камъни, които са много подходящи за деца, които им помагат както да се развиват
да се развиват, да бъдат здрави, да се чувстват щастливи, удовлетворени. Аз съм, между другото, ето тук отзад виждам, че има към всяка мозайка, аз прилагам... Камъните, които са вътре или които са използвани? Да, ето ви къде са и всеки камък за какво отговаря. Значи тук има камък на вдъхновението, на духовността, на щастието и на богатството. Има белия кварц, който е един от най-добрите защитни камъни, планинския кристал, камъка на ума, тя се пак е ученичка вече. Ето по този начин, комбинацията от всички тях дава... Дай да оставим тук малко да си я гледаме, докато ти ми разказваш. Ей така да посиди, да ни зареди студиото с такива. Отива ти на дивана и на студиото. Да, виж, между другото, като я сложих, веднага видях цветовете. Сядаме ли или продължавам да се лутам тук? Не, продължаваш, на където... Еми пак ще кажеш, че и тук е топло, женче. А значи има още нещо тук. Студено. Да. Вредно да не е зад някоя възглавница. Топло, много топло. Чакай да взема това. Чакай. Искам да видиш сега на какво ти прилича това. Прилича ли ти изобщо на нещо? Огледай го добре. Еми да, на някакво рукленце късо, такова лятно, на това ми прилича. Значи това ти прилича на срязаната рокля на майка ми, от която аз реших, че в един момент от живота ми искам да бъда, да ставам дизайнер. Гледах само Fashion TV, вдъхнових се страшно много. И реших, че аз сама ще започна да си правя дрехи. И ето виж от ето този плат така красив, една много феерична лятна рокля на майка ми. Абсолютно, да. Отрязах я. Значи аз първо тя на билите кога беше? Не, аз съм била... Колко? Не съм била малка в никакъв случай. Това е станало преди да кандидатствам за студентка. Това е някъде 15-16 годишна, 17 годишна възраст. И попитах, нали, кои рокли тя вече не носи, за да ги... Да. Но каза ли, че ще ги режеш или просто кои не носиш, да ги нося аз? Да. Еми, не си спомням точно, кой казах, обаче жената като и пока... Аз вече щастлива. Аз съм си направила... Отрязала си я, да. Да, ще я нося и показвам, при което... Нали, да си сложим така. Имаше лек скандал помежду ни, но аз съм сигурна, че тя го е забравила. Изобщо не помни за това. Ти сериозно си искала да ставаш дизайнер? Да, не е било такова временно обличение? Не, наистина аз това исках да кандидатствам, но едно време, то не е било много отдавна, но не е било и много скоро. Баща ми като каза, моля, от дизайнерство пари не се изкарват моето момиче, дай нещо по-сериозно. Така. И аз какво? Отказах се от рисуване, отказах се изобщо от тези неща. Както виждаме... Да, се върнах сега съвсем скоро в живота и рисуването отново е част. Искала си правиш и абитуриентската рокля сама, спрели си те. Ами спрели съм, защото знаеш ли каква рокля исках да имам? От естествени цветя. Абсолютно цялата рокля. Да, наистина, аз го видях това по фешън канала и реших, че щом те са го направили, значи и аз ще мога. Да. Да, но не сме чак толкова. Ще се прибереш само с клонки по теб някъде, сигурно. Да, защото той балани беше на слънчев бряг, тя роклята нямаше как да оцелее с тези естествени цветя. Да. Там до последно драпах за това. Видях, че не става. Два дни преди бала нямах рокля, майка ми беше в нервна криза. Това са истории на моите амбициозни тинейджърски години. А много хубаво какво? Да, еми хубаво беше. Имаме истории да разказваме. Аз ще върва на там, не знам на къде искам да тръгнем. Явно трябва да тръгнем. Еми добре, айде да не в тази. Да. Топличко е, Жанче. А аз го виждам, колеги, можехме да скрием повече. Или то просто е голямо и не може да не се... Чакай сега, ще се опитам да го избутам малко насам. Да. Ейни, ела сега тук. Това е един прекрасен спомен от моя живот. Може да го бутнеме малко, е тук, за да го виждат и зрителите. Иначе ние... Така. Ей тук остави. Стой, се едно ще влиза. А ние с Жана ще разказваме така. Ами, да, всички виждат. Това е моята балучинска рокля. Значи, момент от живота, който не се забравя никога. Всяко едно дете мечтая да бъде булка в някакъв момент от живота си. Аз също съм мечтала за това и малко не ми се вярваше, че ми се случи предвид това, че мъжа ми беше много далеч от тая тематика. Страхуваше се от сключване на граждански брак. Едвам го накарах да влезе в гражданското. А ти си ми разказвала колко изведнъж взимате решението. Осени така отгоре нещо му даде вдъхна кураж. Не, всъщност поканиха, ни казвала съм го набързо, ще го вметна само, че ни поканиха за кумове. Той видя, че подписването на един граждански брак е толкова страшно изложено и след няма и 2-3 месеца каза, искаш ли аз така го гледам? Нека сигурен си, че откъде идваш, нещо консумирал ли си, високо алкохолно и така нататък, но
накараме аз да отида да оправя документите. Той не посмя да ходи в гражданството. Продължихме, нали, с, да, с леките съмнения. Сигурно ли сме, че ще се случи? Ги оправи, нямаше... За мен това не е проблем. Беше долу на всичко. Ще ги оправя документите, трябва да сложа булчинска рокля. За мен не беше важно, не бяха важни документите, беше важна емоцията и споделянето и с приятели, защото да събереш толкова много приятели. Роклята по твоя идея ли е този модел? Да, извинявам се още веднъж на София Борисова, на която изкарах въздуха, за да ми направи за 20 дни рокля по модел на Елисап. Тя каза, ти добре ли си? Защо толкова късно? И аз казах, ми много спонтанно взехме решението, да, и наистина за 20 дни аз спретнах една достатъчно прилична сватба, които много хора казаха, че са доволни и много, да, и прекрасно са изкарали момента. Аз знам момента. Хора, които са били и са забавлявали доста. Аз не случайно съм я донесла тук. Знаеш ли колко мислих защо да стои в гардероба и да хваща прах? Бих искала тази рокля да я даря. В смисъл да я дам на човек. Жанче, чакай, на... като родиш момиче след значи, известно време. Може да искаш след време да я колко дадеш да на нея. Колко ли да ми се явно не ми е писано и съм се примирила с този факт. Глупости, момичета. Не, Гала, имам толкова приятелки с по 3-4 момчета, които аз опитват. Ще ти кажа начина да се случи момиче, знам. Абе, нали, ще дадеш след това, ако не стане момиче. Особено... Добре, айде да тръгваме на някъде. Та да, наистина, между другото, може би ще ви помоля за съдействие. Ако някой момиче има нужда от обучиска рокля, иска да се... Ти си толкова клющава, бъжанче, на което момиче му стане тая рокля. Сигурна съм, тя ще намери своята... Ако някой е много клющава момиче, му трябва обучиска рокля, добре, да ни се обади, ние ще ти се обади. Ами наистина да, е така. Да, благодаря ви за съдействие. Да. Жанче, на къде? Избирай. Ами да обиколим така, и сега сме тръгнали в тази посока. Ами хубаво, хубаво обикаляш. Питка ли си месил? Питкаме си, да. Добре. Добре ти се е получил. Да, виж, още втасва тестото. Да. Да, можеш ли да месиш? Мога да. Защото сме си говорили с теб за ядене, за готвене, но ами, месенето е по-специфично. Да, да. Учили са ме баба ми, баби, горе долу си на топло място. Свекърва ми също, между другото, много добре меси. Тох. Да. Много лесно сме ги сложили, бе, колеги, то всичко се вижда. Можеш ли да познаеш какво има тук? Не. Не мога, не съм поглеждала предметите преди това. Поред мен никога няма да се сетиш. Нещо за показалка, като гледам... Не, не, на Хари Потър поръчката. Ще е хубаво. Не, за друго става въпрос. Сега ще ти покажа. А, ето така, да не обръщаме надолу с главата. А, е, Роза, да не би от първата любовна среща с мъжете. Ами не, историята е много, как да кажа, неочаквана. В смисъл, това е розата, която според мен лично ми донесе късмета и щастието да ме изберат за адреналинка в Господари на ефира. Колкото и да ти се струва налудничево. Абсолютно е налудничево. Според мен ти си този късмет да имате такава адреналинка. Тогава аз бях убедена, че човек, който не се занимава професионално с танци, няма как да бъде избран за танцор. То ти беше с Яна, която пък си е танцор. Да, и така. Да. И в един момент вече с напредването на кастингите аз се услушвах и оглеждах между организаторите. Опитвах се да подуша нещо. И понеже бях решила, че за да съм най-красивата, за да изберат мен, ще трябва да сложа цвете в главата, някакво да се разкрася в косата или не, или нещо от сорта. Гледай. И помолих организаторите. Оле. Ама чакай, че ми е хубаво да ги гледам те кадри. И на мене ми е хубаво и леко ми е, как да кажа. Да, и какво ти дадоха тази роза? Помолих, понеже условията там бяха много строги и никой нямаше право да иска каквото и да било, каквото е решено по сценарий, това е. Но аз реших, че ще се пробвам и що ми се отвори късмета. Или единствено и само на мен дадоха това цвете и го изнамериха от някъде и си казах, ето, може би това е някакъв знак, че аз може и да спечеля. Аха. И да, и така и стана. И си я запазих. Спомниш ли си някоя готина история, Луда, от това време? То много е имало със сигурност. Луда. Значи толкова често падахме от тази маса, на която ни виждаш да танцуваме. И тя си е височка маса. Тя беше метър. Метър и малко масата на 3 метра. Що падахте, Женджи? Пиехте ли много? Ох, много пиехме, много ужас. Добре, това между нас, да, сектори, няма да разказвам. Аз не ли ги знам екипа, бе? Това Рачков не е
не могат да го свестят за снимките. Ужас. Много страшно и продължава да е по същия начин. Да, обаждам го този ден. Той... Извеждат го, крият го, хора от заведението. Ужас. Еми, останахме приятели. Неудобно правим. Човек, не. Да. Те, и какво? Ами, всякакви истории. Да, всъщност ние знаеш ли, че снимахме в 3 часа през нощта, имаше такива моменти, защото Жлека и Рачков имаха други снимки на филми и трябваше да се съобразяват нещата. Най-големия студ в 3 часа през нощта, покъси гащи и потник, ела да видиш как посинели, скачаме и се правим колко сме щастливи и доволни. Колко е топло и приятно. Но всъщност на втория танц вече наистина бяхме щастливи. Рачков и Жлека като изтърсят някоя глупост три пъти, но, вече забравяш. Само Рачков, аз за Рачков ти казвам, току-що разбирам, че Жлека е играл пита пармезан в въобще те хора. Абсолютно, те са ковчежи с изненади вътре. Да, така. Да продължим натам, да не говорим за колегите или добро или нищо. Много са готини и двамата са невероятни. Обичам ги. Целоволки. И аз разбира се, кажи сега на къде. Ама, добре бе, всичко ли трябва да оставите на показ? Аз го виждам, няма да го да гледам. Той път аз вие... Да, да, да. Не... Ти имаш другото ми подсказ. Ама без да искам го видяхте и се замислих защо са отворени чекмеджетата. Чакай да видиш сега какво има. Сядай да ми разказваш. Седни да отгътнеш, че пак си с високи токчета, ще кажеш, че сега не ми далка да седна. Ами все пак при галка не дойдам с високи токчета, аз сега не ги обувам често, давам ли се възможност да ги сложа. Женче, не знам, отваряй. Чакай да не... Отварям ли правилно? Да, ами няма неправилно тук. Това, което виждаш, са онези сладки отпечатъци, която според мен има всяка мама вече вкъщи. И другото. Е, разбира се, не може за единия да има, за другия да няма. Да. Значи това са отпечатъците на моят прекрасен син Самуил, а тук са на прекрасният ми син Преслав. И бози, тук е правено на 03-02, значи той е бил на 2 месеца, а на Самуил на 07-01, а малко по... Да. Еми, малко по-различна възраст. Не са точно на една възраст, но ето, не са, този те не са при раждането, а малко след това. Не, не. Бози, малко 2-3 месеца след това. То добре, че детето има. Аз в един момент се бях притеснила, викам, Боже, това дете, как ще му викаме детето, момчето. Шегувай се на теб, ти е много забавно, обаче това е също една от историите, които ще ми останат в спомен за цял живот с... измисленето, сътворяването на това царско име Самуил. Е, защо толкова хубаво името? Какво толкова го мислихте, че се чудихте дали да е? Колебаехте се между няколко имена ли? Да, първо докато изберем тези пет, между които да се колебаем. После... А той ли се роди по-рано или... Да, Самуил реши, че ще се ражда 3 седмици по-рано, вместо на 26 октомври. Си, почти месец, да, вече... да, на 3-ти, да. Срещу 4-ти, деня в който аз се бях организирала вечера с приятелки. И след което купон по случай раждането на приятел на Славомир на бебето. Та така, на вечерята усещам аз, че нещо се случва, но съм убедена, че всичко е нормално. И тръгваме от вечерята за купона, започвам да танцувам на Васил Найденов и явно съм му помогнала по този начин. Така ли? На коя песен? Я кажи как се роди това бебе, на какво потанцува ти, за да знаем на кое помага. Аз бях отишла на купон и пеше Васил Найденов. Ага. Да, и ти на всичко си танцуваш. Да, всяка негова песен харесва ми изпълнител. Много добре. Да. Алекс Петканова скоро роди и се чудеше какво става, вече искаше да ражда. Ако знаех, щях да й кажа Васил Найденов. Да, на всички жени, които искат вече да родят бременни се време, а не ще се бави бебето. Васил Найденов. Все още, защото не бях подготвена. Вкъщи не бях купила необходимите неща, не бях. Бях в едни изчистващи моменти, от това изпари пердетата. Да, да. И фирма за килимите, диваните. Да. Казвала. Добре, ма и за името не знам наистина защо. Защото вече се спряхме между две последно. Стелиан и Самуил. О, Самуил по-хубав. Да. И 3 дни с бащата се чуваме по телефона и ми сега ми то. Ми Самуил, то по-хубаво Самуил. С брат му повече се връзва. Самуил, Преслав. Да, обаче аз се държах не знам що на то Стелиан. Добре, че не го избрах сега, вече не искам. Стелиан и до последно спорове. Де са хубави имена, но... И идва тази жена, която отговаря за вписването на имената първия ден. Имате ли? Нямаме, викам, бащата нещо се чуи. Идвам втория ден, какво става? Викам, ми не ми се обажда по телефона. Да, ме види, да. Да. На третия ден влиза и казва, вижте госпожо, вие сте единствената в цялото родилно, чието дете е без име. Аз няма да излязо тук, докато вие не впишете името на детето си в тетрадка. И така се прославих. Така ли става? Да. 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 Добре, остави да им се радваме на отпечатъците и така, дай ще ги сложа аз. Ето тук, Жанче, но сега има и други неща, които трябва да ни разкажеш. Няма да ги търсиш и студиото, защото сега си ни паднала на крака.
Няма да те карам да водиш с мен, защото ти пожелавам съвсем скоро да те гледам и да ти се радвам много на екран, но ще те карам да потанцуваш малко. Да, да. Отново без мен, защото аз... Това нещо, но не, имам си помог. Евче, Иляне, съгласни ли сте да разчупите, да разкършите малко? Това е сериозно. Сега, Анди, ти не искаш ли ти малко? Ние с Криси ще гледаме. Аз съм малко роботче. Идеално, а то друго има. Ние цял отбор. Да. Ето там обаче предвидил стената, искам за да се виждате много готино. Жанче, това е едно нещо много готино. Пускаме е онова нещо, което виждаш там, което прави някакви странни движения и танци. Не, предвидил стената, а вие трябва да повторите. Какво бе има с тези обувки 100 пъти? Па нашия парижисьор си пада по обувки, по топчета, постоянно за обувки. 5 пъти ми каза, виж на Жана обувките като дивана. Виж на Жан, видя ги Иво. Да, това не е честно, обаче с Жан. И да ги събуя, няма да ти ги донеса. Примири се. Така. Наистина ли трябва да се събуя? Толкова ли се сложи? Не, глупости, танцувай си спокойно. А ние тук ще гледаме. Жан, че да, ти тук да. Да, служете ме централно да се изложа. Аз не съм танцувала от Васил Найденов до сега. А те, край чак ще изпъкнеш много. О, супер! Това е Лелия. Браво! Не, това. Ама верно трябваше да си събуя топчетата сега. Не, това. По-адекватно щях да изглеждам. Прави това. Ама вие сте избрали. Браво, Жанче! Отвяги! Извинявай! Да! Да, супер! Но, Содурче, сега забелязах, че вчера те нападнах несправедливо, имаш бюст. Давай! Танцувай! Вече малко е предизвикателство! Да, нали? Не! Браво, бе! Жанче, моля ти се, Анди ти взе преднина! Това и аз го мога. Какво прави това? Стайчи! Иляне, браво! Илян го може, защото той занимава с бойни изкуства и не му е трудно още. Да, никога не съм занимавала с нещо подобно. Оп! Добре, сега това е малко по-сложно. Анди, айде бе! Ама много добре ми се справя, мъжка да мъжащо е! Кой като отиде на танцова, Васил Найденов танцува така? Ти си тия работа? Знам, е това. Това трябва да го може. Ето това вече е помогло. Я ви Жанчето колко е добра. Добре бе, и вие сте добри. Евче, браво! Евчето го хвана това. Това Юли го може много добре. Да. О, не! Така. Добре. Кое? Да, чуваш. Аз Елена му бе мога. О, не, това е по-готино. Добре бе, това нали беше тай чи, което ми правеше? О, тази песен ни обожавам. Поздравявам. Айде да танцувай на нея тогава. Много на море, кой не обича да ходи. Без това на реклама ние си танцуваме. Полека сядаме пред вълните. И на пясъка с китара бара едно морето. И морето е добара, времето лети, все по-далеко ние го следи.